Защо снимам кантаха ли? Защото много често получавам съобщения за алоe вера гел с пряскова. Директно ми пишат: искам от алоето за отслабване. Искам да отбележа, че алоето на Елек, изкупна пряскова, не съдържа абсолютно никаква добавена захар. Да, идеален е за хора, които се борят с сваляне на килограми, но алоето е нещо повече, тъй като забързва метаболизма. Какво е метаболизъм? Метаболизъм е свойството на нашето тяло да изхвърля всичко ненужно от нашия организъм. След разболяване, след напредване на възрастта, нашия метаболизъм много се забавя. Включваме алоето точно тогава, когато сме с забавен механизъм. Знаете, следствие на забавен метаболизъм получавате запек, подуване, задържане на вода, киселини, гадене. Всичко това е следствие на забавен метаболизъм. Но, ако искате трайно и ефектно отслабване, като сваляне на килограми телесна маса, си поръчах нещо заради вас, за да го опитаме заедно. Защото, особено тези, които отиват на работа, вместо да си вземат някаква мазна закуска или дюне, който струва вече към 10 лева, показвам алтернатива. Тялото е малко разхвърлено, защото на другия платформ направих анбоксинг. Така, шейк. Просто слагате вода или ядково мляко. Не препоръчвам краве мляко, тъй като трудно се разгражда лактозата. По-добрия вариант е или вода, или ядково мляко. 3 лъжички шейк и закуската ви е готова. Или вечерята. Ако имате възможност да си приготвяте закуска, като примерно в кисело мляко да сложите овесени ядки, овесени трици, чия, прах от джинджифил, сушени плодове, според мен това е най-добрия вариант, но ако нямате време и вместо да се тъпчете с глупости, това е варианта. Заедно ще следим какво се случва с мен с приема, тъй като и аз много често пропускам и много често се правя просто един сандвич или вечер след като приспя децата усещам глад и вместо да ям глупости, предпочитам да пия един здравословен шейк, който съдържа доста витамини и минерали за нашия организъм. Така че след една седмица точно ще ви покажа резултата.